Здравейте, потребители на VBOX 7 на YouTube. Аз съм Рости Дъхала и днес ще снимаме от Minecraft оцеляване 2+1. И тук виждаме какъв ни е пълен инвентара. Да, малко е шумно при мен, прощавайте. Значи, някой човек си е играл да ми да разруши къщата, която я правихме тримата. Затова аз сървър всъщност се казва 2+1. Някой си играл, защото имаше още един етаж, както виждате, е изкопано. Имаше още един етаж и стени. Някой си е играл да ги махне. Нещо, аз всичко от тук ще го взема. И ще го махна. Ще го махна само тук. Никой от тези хора не заслужава таки с неща. Какаото, а? Брадвите, да. А, ами другото няма си. Охо, охо, какво? Я. Някой си направил труда да направи такова добро дело. Стига да. Те и си мената. Те винаги мога да събера какаото. Ти също. И това също. Повече ме интересува това дърво, какво ще прави само. Дърво ни трябва много. Някой се е потрудил да го махне. Е, без този тъскаща вече не живим, ще ви покажа новата ни, която си я направих сам. Я направих. Ще ви я покажа. Както казах, малко е шумно при мене. Тъй, инвентара ми е вече пълен. Подявалите, това е яко. Тъй, добре. Сега. Поглеждам надолу и виждам колко е страшно и си правя. Не, не, няма да. Всъщност, че да махна само. Само да ви покажа скина ми. Ето го. Скина ми. Сега само нещо да видим. Да, ето. Сега слагаме топлия пуловер. Вземе той и... Jumping! Бля! А, shit the fucking dad! Оле! Е, ето това е къщата ни. Трябва сега да направим мисия. Павката ли? Е, го Павел Беке. Трябва да направим спасителна мисия за той. За моите скъпи айтами. Майче, не сме пуснали, да. На, ние на режим. Ние на режим оцеляване. А, ние на режим чудовища. Сега ще отидем, защото сме много тъпи да скочим от там. А, беше яко иначе скачането. Скока беше наистина готин. Събери, събери, събери всичко, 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 събери, събери. Ей, идил Павел. Иска да ми отнеме нещата. А! Той вече го е направил даже. Не, момчето е честно. И няма да направи такива гнусни неща, като да отнеме салама на дете с отворена уста. Боже ми. Светът е толкова лош. Но ми липсва тайта ми. Така, аз си тръгвам от сървъра. Да. Разваля къщата. Странно защо. Това момче. Сега аз ще излезна от сървъра. За да мога да си направя справка. Атка. Те, тази справка е готова. Саджук. Кюргистанец.
И ги другите ми вещи. Каменната брадва да не забравя. Дървото. Добре бе, ок, хайде, идвам. Павката си иска дървото, като дете с отворена уста за близалка. Да, мен пак ме изхвърли. Но този път не съм като бебе с отворена уста. Като бебе с отворена уста за близалка. Така, Павката ми писа, че като очисти всичко от първата ни къща, ще ми... Айде. Бе без отвореността за близалка. Така. Сега ще отидем забързо. Само да ви покажа, виждате иконките отдолу. Това е Camtasia Studios. Така. Виждате ли тази постройка? Питам дали съм взимал другите честове и аз казах не. Лъжа, но взех само няколко неща. Значи, welcome to the домът. Ето го. Това е моят шедьовър. Уш, шш, тихо. Не го коментирайте. Тук има табелка. Къщата на дървата. Това е. Ами, това е от мене. Две, оцеляване 2 плюс 1. Този епизод е номер 1. И спираме. Сега ще ви покажа с коя програма обработвам. Това е Camtasia Studios. Надявам се да ви е харесало. Натиснете върху палецът. Ако не ви харесва палецът долу, моля ви се, не го натискайте. И... се абонирайте за мене, ще има все по-интересни клипчета с все повече забавления и до